Здравейте, приятели! Включвам се днес с едно спортно видео. На моята любима площадка съм. Днес съм решил да ви покажа как да правим набирания. Този клип ще бъде за всички тези, които са начинаещи, не знаят как да правят набирания или имат желание, а съответно не са се пробвали. Така че ще ви покажа няколко техники как да започнете. Също този клип го правя специално за баща ми, защото му бях обещал да му покажа как се правят набирания, но нека го има записано, за да мога да помогна и на колкото се може повече хора. Пак казвам, на моята любима площадка съм, даже съм и с тротинетката днес, за да мога по-бързичко да дойда до тази площадка и да се прибера след това. Даже днеска си взех за батерията, за камерата една нова батерийка. Тази е оригинална, не е китайска, така че вече ще мога да записам по-дълго, няма да ми пада батерията, както на китайските еквиваленти, които до сега използвах. Другото, което наскоро също започнах да правя, е да добавям субтитри на видеята, въпреки че е доста трудоемък този процес. На едно от гледаните ми клипове спортни добавих субтитри, то беше дълго около 10 на минути. Хора, за 10 на минути ми отне някъде може би час и над час да мога да добавя субтитрите, да ги приведа и на английски, за да може да се гледа и от аудитория, която съответно не е българска. Даже направо сега като се сетя каква играчка беше, чак направо не ми се приказва, защото ако на този клип слагам субтитри, направо ще бъде лудница, но както и да е, общо взето това съм запланувал за днес, така че останете с мен до края на това видео, за да видите как може да направите, да подобрите техниката за набиранията и съответно, ако не може да правите набирания, как да започнете. Здравейте на всички вас, които сте за първи път в моя канал. Аз съм Викеца и правя спортни и мотивационни видеа. Ще ви бъда благодарен, ако разгледате и другите ми клипове и си харесате и други клипчета, така да се каже. Ще ви бъда благодарен и ако ме натиснете по един лайк на този клип. По това разбирам, че оцените съдържанието на този клип и се абонирате естествено за канала, защото качвам на всеки няколко дни ново видео. Правя една хубава загрявка и слагам камерата на статива и започвам да снимам, че няма време. Така, като за начало трябва да изберем място, където има задължително успоредка. Въпреки че ще правим набиранки, задължително успоредката трябва да е на лице и съответно виселка трябва да има. Тези двете неща трябва задължително да ги има. След маличко ще ви покажа защо. След като направим една хубава загрявка, задължително, независимо дори да сте проатлети, задължително трябва да се прави загрявка. Дори съм намислил и малко по-нататък да ви направя клип как се прави добра загрявка, защото това е едно от най-важните неща. Така, да започваме с самият клип. Само да видим от коя страна да снимаме. Днес е облачно времето, но пак трябва да видим от коя страна трябва да се снима. Така, слагам камерата. Значи първото нещо трябва да се оттренира самото движение. Тоест, хващаме се на ширината на раменете и се повдигаме. В началото си помагаме и с крака и след това вече, когато свикнем с самото движение, може да по-малко да се помагаме с крака. Сега ще ви покажа за какво става въпрос. Така, просто трябва да свикнете хора с самото движение. В началото, пак казвам, може да се помагате с крака, може дори леко да се отласквате с крака, особено за женската аудитория, която също е важно да могат да правят и те набирания, и за мъжката аудитория, и примерно ако сте по-пълен човек също
Помагайте с крака, само и само да може да свикнете с самото движение. Това може да ви отнеме седмица, 2 месец, дори 2 месеца. Така че трябва да имате упоритост и примерно от сорта на 5 до 10 минутки на ден може да отделяте. В началото може да отделяте минутка, 2, 3, после вече по 5, по 10 минутки, за да може да свиквате с самото упражнение. Не е казано, че всеки ден трябва да го правите, може през ден, може през 2. Въпросът е да свикнете. Вече в момента, в който свикнете, сега ще ви покажа с по-малка помощ на краката. Вече когато свикнете и на този модел, вече може да преминете към самата виселка. Първото нещо, което е хубаво да има откъде да стъпите. В случая аз тук мога да ви покажа как примерно ще се помогна от тази страна като стъпя. Идеята е възможно най-бавно да пускате, т.е. или да се отласкате от земята, или ако имате възможност да стъпите някъде, просто да пускате бавно. Не е въпроса да се вдигнете на самото набиране, просто да свикнете, пак казвам, с вашата тежест. Ето по този начин се качвате реално догоре и пускате много бавно. Така може да ви отнеме също доста време, но въпросът не трябва да прибързвате, приятели, защото може да дойде един момент, примерно след 2-3 дни, да кажете, аз вече мога да правя набиране. Не е така. За да правите чисти и хубави набирания, се трябва наистина време. Особено, примерно, ако сте с наднормено тегло, този процес ще бъде естествено по-бавен. Така, когато вече и тази стъпка е изпълнена, вече преминаваме към самите набирания, но пак с по-различна помощ, с отласкване от земята и отново бавно връщане назад. Сега ви го показвам. Това беше с отласкването от земята. Така може вече да почнете да правите серии. Когато сте стигнали до това ниво да се отласквате от земята, може да започнете да правите по 3-4 серии без проблем, по примерно 10 повторения. И вече, когато това нещо го можете да го правите и ви свикнал мускула и съответно вече нямате такива мускулни трески, защото в началото със сигурност ще има шок за вашите мускули, вече може да преминете към самите набирания, които ще ви покажа как се правят чисто. Общо взето това е цялата философия. Идеята винаги е да бъде бърдичката да бъде над самият лоз. И когато вече може да правите тези набиранки, може да правите различни вариации на тях. Може да правите различни серии с комбинация от кофички и други неща. Както примерно аз днес съм избрал да правя набирания, кофички и задължително малко корем. Така че надявам се да ви е било полезно това видео. Нарочно го правя пак казвам, за тези, които са начинаещи. Може да пишете долу в коментарите какво мислите, приятели, и ще ви бъда благодарен, ако някой сподели това нещо, как го е правил, през какви трудности е преминал и за колко време се е научил да прави чисти набирания, и дори ще се радвам, ако ми изпратите снимки или клипове с вашият прогрес. Това мисля да бъде видеото за днес. Аз започвам моята тренировка, както казах, набирания, кофички и повдигане на краката от вис, т.е. за корем. Така че казвам ви чао, бъдете здрави и ще се видим само след няколко дни.
Shit.